Здравейте, приятели! Интересни събития стават в политиката, но да започнем с служебните съобщения. Повтарям, в събота от 16 часа може да се видим на живо в хотел Рига в Русе. Другото важно съобщение, сами съобщиха, че е готов новия тираж на 9-ти, т.е. днеска утре ще го получим и скоро отново ще може да поръчвате тази книга. Виждате, че тя беше временно свалена от тук, просто защото свършиха бройките. Свалена е от сайта, но ще я пуснем. В петък, вероятно, ще излезе новия тираж на селфи, която също свърши и също я свалихме от тук. При селфи ще има и малка промяна в корицата, като съдържание не. Това са за сега служебните съобщения. Минутката за реклама, разбира се. Не забравяйте да четете книги, защото те са смисълът на всичко в живота ви, кой каквото и да ви говори. С четенето на книги може сами да стигате до истината, а ако има някой, който никога няма да иска да ви лъже, това безспорно е собствения ви мозък, ако той се развие благодарение на четенето на книги, няма да бъдете лъгани. Сега минаваме на интересната новина от вчера, разбира се, ето я. Бойко Борисов така в неутрален тон, но леко направи реверанс към Ваня Григорова. Какво означава това? Това означава, да не се чудите, не става дума за някаква нова сглобка или някаква коалиция, макар че след изборите като минат, знаете, че всякакви коалиции са възможни, включително между ГЕРБ и БСП в Общинския съвет. Всякакви неща сме виждали, но в случая не става дума за това. А според мен по-скоро става дума за това, че Бойко Борисов отново прояви уникалния си такъв усет към популизъм и се качи на печелившия влак. Той усети, че Ваня Григорова може да спечели и без него, дори въпреки него. И сега излиза с едни тези, че могат да спечелят София, като я загубят. Те вече я загубили. Първо. И второ, че държавна собственост е по-добра от държавна сигурност, което е така теза срещу Васил Терзиев. Вчера той каза и много други така нападки срещу ППДБ, основно, че те са го нападали, че не искат коалиционно споразумение, че не му подкрепят нито един негов кандидат за кмет по страната, който е на втори тур, дори в такива, при които срещу кандидата на ГЕРБ няма кандидат на ППДБ. И казва, те искат сега от мене подкрепа, нали, не ми дават на мене същата. Един вид, те се смятат за богоизбрани, ние сме длъжни да им даваме подкрепа, а те на нас не е. Ми тогава, на зло къче, куче зъл прът, и аз няма да им дам подкрепа, нека да гласуват по съвест, но ми се струва, че Ваня Григорова е малко по-добра. Тоест, фактически, той призова гербаджиите по-скоро да гласуват за Ваня Григорова. Това беше потвърдено, между другото, и от Вежди Рашидов, друг виден Гербер. Общо взето, така гербаджийската общност, макар формалното послание на Бойко Борисов да е по-скоро неутрално, с лек реверанс към нея, гербаджийската общност по-скоро може би не е на кеф от Васил Терзиев и Бойко Борисов го усеща. Но по-важното е нещо друго. Бойко Борисов усеща, че покрай Ваня Григорова се задава вълна, която може да я направи кмет без всякаква политическа подкрепа. И счита, че е по-правилно да скочи на печелившия влак и фактически да обере част от славата. После ще каже, аз се подкрепих, нали? Виждате, че примерно за мен партийните принадлежности нямат значение, а тя като е добър професионалист, защо да не я подкрепям. Той, между другото, същото го играеше и като беше премиер с кметовете на БСП, нали? Казваше примерно то Станислав Владимиров, който БСП го издигна, па сега спечели изборите като кандидат на ГЕРБ. Нали, той казва, ето аз не деля кметовете, работим с всички, нали, за мен е партийната принадлежност, няма значение. Бойко Борисов може да е много лош управник към държавата и да я доведе до невиждана разруха и корупция, но трябва да знаете, че има уникален усет към тълпата. Това е типичен такъв роден, надарен популист, който може да печели избори и да бъде харесван, дори когато излязат всякакви компромати срещу него и самата истина, когато е срещу него. Има такива хора в историята, нали, до някъде прилича на Хуан Перон в Аржентина, който също до последните си дни е бил много популярен, много обичан, дори до ден днешен има партии на перонистите.
но фактически той като управник не е бил чак толкова добър. Има такива обаятелни хора и в случая наблюдаваме таланта на Бойко Борисов да усети на къде духа вятъра и да тръгне по него. Така че това е едната причина той да, така, да направи някакъв реверанс към Ваня Григорова. А втората причина е чисто техническа, че в София са избрани само 3-4 районни кмета от 26 ли там колкото са районите. Тоест повечето районни кметове не са избрани и на всички тия балотажи са ГЕРБ срещу ППДБ. И сега, ако няма така кандидат, за който гербаджиите да гласуват на националния вод, така на общия вод за големия кмет, те може изобщо не да гласуват и по този начин да изгубят и тези малките кметове, районните кметове. И фактически Борисов сега като така един вид дава нишан на гербаджиите да гласуват, един вид той се надява, че те като отидат да гласуват за Ваня Григорова, ще гласуват и за неговите районни кметове. Тоест той може да запази голяма част от така по-малозначителната местна власт в София. Районните кметове нямат много правомощия, те са нещо като селски кметове, но все пак са някаква политическа позиция. Там и с администрацията има, примерно, всеки районен кмет има по 2-3 заместници, секретар на общината, там всякакви съветници и така нататък. Тоест място за партийни активисти на сладка хранилка. Всички партии се стремят към такива места и той се стреми. Фактически той не може да остави всички районни кметове на ППДБ, нали? Защото ако се получи така, че избирателите на ППДБ отидат да си гласуват за Варсил Тързиев и покрай него изберат и районните кметове, това ще е... Защо? Защо ще ги изберат дори там, където в някои райони, които ГЕРБ води? Защо ще ги изберат? Ами, защото гербаджиите нямат кандидат за градски кмет и няма да идат да гласуват. И фактически Бойко Борисов, той призова да се гласува за неговите районни кметове, но фактически и като дава така някакво рамо на Григорова, увеличава и шанса самите негови избиратели да отидат и да гласуват за неговите районни кметове. От друга страна, неговия така жест към Григорова може да го накара, да накара избирателите на БСП пък да пуснат за неговите районни кметове. Като те отидат да гласуват за Ваня, като, нали, като жест за подкрепата, може да спечели. Така че тия политически сметки Борисов ги е направил много тънко и може би ще спечели. Самата Ваня Григорова започна да получава много голяма така политическа подкрепа от самите хора, от самите граждани. Видяхте, че резултата на възраждане за кмет е доста по-нисък от резултата на възраждане за общински съвет. Т.е. самите избиратели на възраждане, част от тях са предпочели Ваня Григорова. Същото е и резултата на Слави Трифонов. Около 1/3 от избирателите на Слави Трифонов са гласували за Ваня Григорова, нали, сравнено с общинския съвет. Така че той отлив, така и прилив към нея и без това си върви, и Борисов много хитро го обяздва. Да припомня, че аз призовавах точно същото, да направят Възраждане и Има такъв народ преди изборите, като подкрепят Ваня Григорова за кмет, а си останат за общински съвет. И тогава прогнозирах, че те тогава ще имат по-висок резултат на изборите за общински съвет заради благородството, което проявяват. Те не го направиха и видяхте, че така резултатите им са по-ниски, но Борисов, виждате, че се усеща сега и го прави. Между другото, това круше на Борисов срещу ППДБ в София означава, че е възможно още до края на тази седмица, утре или други ден, дори днес, правителството да падне или да се обяви най-малкото, че сглобката се разглобява. Защото за психодесните София е много важна, тя е жизнено важна и такава атака на ГЕРБ срещу тях, тя си струва да се разглоби сглобката. Така че аз ви казах, че има шанс правителството да падне между двата тура. Чакаме да видим какво ще стане. Но като цяло сглобката се клати и до голяма степен ние допринасяме за това, като гласуваме за Ваня Григорова. Затова ви призовавам. Разбира се, гласувайте и в неделя за нея. Работата не е свършена напълно. Все пак Васил Тързиев има 10% преднина. Още мисля, че не е обявена официална подкрепа от Възраждане, т.е. тя не е сигурно избирането и макар, че вероятността е много голяма. Според мен вече шанса Ваня да стане кмет е над 75%, но за да стане това трябва всички да гласуваме. И стане ли кмет, злобката загуби ли това място, то може вътре самото ППДБ да се разпадне. Но вижте сега, той Борисов
Между другото, преди да стигна до Борисов, това, което иска да ви кажа, е, че дори сред най-свирепите антикомунисти се надига вод за Ваня Григорова, основно заради агентурното минало на Васил Терзиев. Ето, вижте, този човек, Константин Мишев, това е един от най-свирепите антикомунисти, фашисти и атлантици. И ето, вижте, тук той говори, няма как демократ и подчинен човек да гласува за Васил Терзиев на балотажа. И надолу Ваня Григорова е длъжна да направи нещо, за да привлече гласовете на почтените хора. Той под почтени хора разбира очевидно психодесните. Но ето, вижте, дори такъв крайен субект го казва. Константин Мишев. Може да видите всичките му публикации пред век. Крайен русофоб и така нататък. На балотажа ще гласувам по красота. Е, сега ясно е кой е по-красивия кандидат, винаги между мъж и жена. Така че има го това, Вежди Рашидов, Борисов, има така някаква вълна и има сериозен шанс, затова казвам, че шанс е около 75%. Но сега да минем на следващата тема, да разберете, че защо глобката много се клати. Проблема е ето този, той Борисов го каза вчера, че според него държавен бюджет няма да може да се гласува, което фактически означава, че правителството ще трябва да падне. Защото негласуването на бюджет на едно правителство се счита за вод на недоверие. Сега може си много дебелокош и да не подадеш оставка, но как ще управляваш без бюджет, не е много ясно. Ще бъде някакъв хаос пълен. Но бюджета е пред катастрофа. Аз това го говоря от доста време. Бюджета е пред катастрофа. Има огромен недобор на ДДС, на данък печалба, на всичко. И фактически има желание да се теглят нови дългове, но не е ясно дори дали те ще стигнат. Тоест, ето другар и Спецов омазаха нещата. Но трябва да признаем, че не са само те, защото основната причина за провала на бюджета е безразсъдната политика в минали години, основно политиката към ДДС. Аз съм казвал и друг път, безразборното въвеждане на диференцирани ставки унищожава ДДС като основен приходоисточник, не само защото то изтича ДДС не само през тези, където им дават намаление, а и през всички съпътстващи отрасли. Например, като въведеш по-ниско ДДС към хляба, то отива и към баничките, към козунаците, към всякакви тестени изделия, към круасаните и така нататък. Всичко това, което е такова някакъв вид тестено изделие. И това фактически намалява приходите. Като направиш ДДС по-ниско на книгите, например, вътре влизат календари, речници, сборници и така нататък. Нали? Така че аз отново призовавам като така държавническа стъпка да се махнат ДДС привилегиите. Включително върху хляба, включително на кръчмарите, което па е най-голямата глупост, ДДС на кръчмите. Лекарствата плащат ДДС, за кръчмите им е намалено. Много странно решение. Една бира в супермаркета, ако си я купиш, плащаш 20% ДДС, където е по-евтина, а кръчмаря, дето ти я продава на двойна и тройна цена, той плаща 9% ДДС. Това не е сериозно. Всички тези дупки, които се отвориха по популистски причини в миналото, трябва да се затворят и това така доста сериозно ще помогне на бюджета. Тъй като съм книгоиздател, знаете, и автор, и съм в този бизнес, отново да повторя, че ДДС-то, ниското върху книгите, е пълна глупост, защото основната счетоводна добавена стойност се генерира при търговците и когато намалявате ДДС-то, вие фактически насърчавате търговците. От една книга, която струва 20 лева, автора като производител някакъв вид да го наречем, т.е. нали, автора е производителя на една книга, всичко друго е някаква съпътстваща дейност. Автора като производител може да вземе едно левче. От 20 лева едно левче. Значи върху останалите 19 лева ДДС-то, което спестявате, го прибират всички останали звена, които са във веригата. И смешното е, че дори единственото друго производствено звено при книгите печата, там няма намалено ДДС. Тоест производственото звено автор не получава никаква привилегия от това и другото производствено звено печат, той си плаща 20% ДДС. И кой убира ниското ДДС? Издателите и книжарниците. В издателите и книжарниците да знаете, че отиват около 80% от цената на една книга. Тоест търговците. И когато вие намалите ДДС-то на
на книгата, цялата тия, нали, пари отиват в издателите и в книжарниците. Затова съм казал, върнете ДДС-то на книгите. Казвам човек, който книго издава. Аз в момента издавам собствените си книги и мога да ви кажа, че се стига до един парадокс. Без никакви закононарушения, без нищо, аз не мога да платя ДДС. Разбирате, знаете ли защо? Защото плащам върху печата 20% данък добавена стойност, а след това върху книгите, които продавам, начислявам 9%. И като се видят там разликите в цените и се приспаднат, и като се отчете, че аз имам и други разходи, разбира се, върху които плащам 20%, например за куриер, но като се начисли това ДДС, което аз плащам на куриери и печатници основно, и ДДС-то, което аз начислявам 9%, те излизат приблизително равни, дори ми излиза, че имам да взимам ДДС. И аз в момента, за да не го взимам това ДДС, т.е. държавата да ми плаща ДДС, аз задържам част от фактурите, имам право и ги счетоводявам в следващи месеци. Това тия ДДС фактурите може да ги разсрочиш. Тоест аз не счетоводявам в месеца си всички фактури за разходи, за да може да остане поне някаква малка сума на ДДС да платя на държавата, да не съм на минус, да излезе, че тя трябва да ми връща. От тази диференцирана ставка това се получава. Аз плащам ДДС на печатниците и на куриерите, начислявам малко ДДС и той излиза някакъв плюс в моя полза. Излиза, че държавата трябва да ми връща ДДС. И за да не става това, аз фактически един вид жертвам част от ДДС-то, което имам да получавам. Сега, това няма да се получи, ако ДДС-то е плоско и примерно и върху книгите се начислява 20% ДДС. Тогава върху разликата, нали, в цената ще се начисли ДДС и ще си внасям всеки месец. Но това се получи във всички бизнеси, в които има диференциране. Ти плащаш ДДС на доставчиците си 20%, а дължиш на държавата да начисляваш 9%. Това го казвам. И аз това за връщането нормалното ДДС върху книгите съм го писал и до парламентарната комисия, и до Министерството на финансите съм го писал като предложение, така аргументирано. Писал съм го дори до депутатите от Възраждане, членове на комисията. Ето виждате, не правя разлика между депутатите. Един депутат, щом е член на комисията по бюджет и финанси, той трябва да бъде осведомен. Писал съм го всичко това. До Йордан Цонев съм писал, който е председател на бюджетната комисия. Всичко това е написано и чакам да се вземат някакви мерки, но политиците подхождат популистки, казват ДДС върху книгите трябва да е ниско, за да насърчаваме българската литература и фактически насърчават търговците. И като четете, че то повечето литература, която се продава по книжарниците, не е българска, т.е. насърчавате търговците на чужда странна литература. Ето това е. Но дадох примера с ДДС върху книгите, за да покажа колко са глупави всичките тези отстъпки по ДДС. Те създават големи проблеми на данъчната администрация и Спецов, каквото и да прави, нали, той е ограничен във възможностите си, когато са отворени такива големи дупки. Така че това трябва непременно тази дупка да се затвори с тези безмислени отстъпки и така бюджета ще се поправи. Разбира се, има и други проблеми. Ние имаме така някаква налуднича идея да влезем в еврозоната или поне да изпълниме колкото се може повече критерии за нея, пък те след това може и да не ни приемат. И накрая ще се окаже, че сме изпълнили критериите без да ни приемат. Но заради тази цел се намаляват инвестиционни разходи, т.е. не се ремонтират училища, болници, пътища. Всичко това се прави, нали? Само аха, да влеземе в еврозоната, което изобщо не е сигурно с тия дългове, дето взимаме и с тия с критерия за инфлацията, който не покриваме. И те може би и не ни искат там, защото ние фактически негативите от еврозоната и сега си ги плащаме с този валутен борд. 100 пъти съм казал, че истинския валутен борд трябва да е към златото, а не към еврото. Но това е съвсем отделен въпрос. Но исках да ви кажа, ето вижте, това е още едно място, на което сглобката се клати. И ако не падне заради София и заради подигравките с машините за гласуване, може да падне заради блокиране на бюджета. Допускам, че проблема тръгва от Украина фактически, където очевидно Запада губи интерес към нея и съответно това правителство, което тук състави американския посланик, вече не е толкова важно. Накрая ще завърша с една друга интересна новина. Американски издание измести САЩ от първото място на най-силните армии в света и вече Русия е на първо място. Тя уж беше разбита, уж я размазахме, не знам що. Ето вижте. Така, сега тук, разбира се, в тази статия не се посочват истинските причини, но аз ще ви кажа какви са.
Истинските причини са естествено едната, че когато една страна е във война като Русия, тя инвестира в армията, военния бюджет е много голям, естествено става все по-силна военно. Това е едната причина. Но другата причина, която те премълчават, е, че Запада загуби част от военната си мощ, просто защото тя беше утилизирана в Украина. Всичко това оръжие, което беше унищожено, то се водеше там като някакъв военен капацитет на НАТО и на САЩ. Сега това всичко като е унищожено, а те не са произвели замесващи на количество, всъщност тяхната военна мощ намалява и така се получи, че фактически дори в американските класации Русия излезе на първо място в света. И най-накрая ще завършим с една супер весела новина. Борката Бонев, знаете, който се гласи за председател на Общинския съвет и да спасява София, и който му знаем сексуалната ориентация, може би ще провежда и нова културна политика. Ето вижте, той си е явно от такова нетрадиционно семейство, брат му е, виждате какъв, в какви шоута участва, и дори е получил 100 000 лева от фонд Култура за развитието на това високо културно майсторство, ето виждате, от което следва, че ето виждате, бай добри, виден писател, все пак аз съм някакъв културен деец, правя следния извод, иде новата култура, после Ваня Григорова била джендърка, бъдещето на културната политика на София. Ето така. Виждате? Но усмихнете се, ако Ваня Григорова стане кмет на София, което е по-вероятно вече, и с оглед на това, че градската хомосексуална десница има само 23-ма общински съветници за сега и няма да са повече, не е сигурно, че тя ще може да прокара поне на този етап тези налудничави идеи, но ако спечелят кмета, може така доста да ускорят процесите. Но ето, виждате факта, показвам го, защото поне част от избирателите на Възраждане са ме критикували, че подкрепям Ваня Григорова, че била соросоидка и джендърка. Аз не отричам, че тя има връзки с Отворено общество и че има позиция за Истанбулската конвенция, но вижте нейната алтернатива каква е. Тоест трябва да сме обективни и да посочваме и двете страни, когато правим избор. Избора ще го направите вие. Не забравяйте, най-важното нещо е да четете книги, защото така и изборът ви става по-добър. Това е за днес. Приятен ден!